а тук спят стволовите клетки. Здрасти, Дани! Диди, пак ли ти? Да, аз съм. Тук е много студено за тебе. Ще издържиш ли? Ще се постарая, да. Тук наистина е много студено. Какво се случва тук, Дани? Приели сме стволовите клетки. Обработили сме ги. После влизаме в тази зала и... Както ти казах, минаваме през центрофугата. След като отделиме самите стволови клетки, преминаваме към поетапно замразяване. Това е замразител, чрез който замразяваме поетапно нашите клетчици, хемопоетични клетки, които след това ще преминат към криосъдовете с течен азот. И ги замразяваме бавно, за да не ги шокираме. Точно нали? така. И Дани, тази зала, разкажи ми какво се случва тук още. Все едно сме в извънземен кораб. Аз така се чувствам. Разни метални тръби, едни огромни цистерни, метал. Да, разбирам те, Диди, че си малко шокирана. Все пак ти е за първи път. Но това са криосъдове с определена температура, минус 196 градуса, с азот. В тези съдове самите клетки след замразяване ги поставяме за дълъг период от време. Тоест, можем да съхраняваме, Дани, ние стволови клетки в нашия фризер, вкъщи? Не. Не можем. Ето тук. Така. А тези тръби, които ти виждаш, това ни е самата система, чрез която автоматично се пълнат нашите криосъдове, за да не останат без течен азот, тъй като има опасност, ако евентуално остане съд без азот, самите клетки да се размразят. Системата ни е автоматична, но ако желаем, може и ръчно да пуснем съдовете да се напълнят. Ако желаеш, мога да ти помогна да видиш как става. Да. Добре. Да.